Buenos días, amigos. Hoy vamos a aprender el verbo sentir. Днес ще се запознаем с глаголът sentir, чувствам, или в рефлексивната му форма sentir се, чувствам се. Sentir, sentir se. Чувствам и чувствам се. Comenzamos. Yo me siento bien. Аз се чувствам добре. Tú te sientes mal. Ти се чувстваш зле. Él se siente regular. Той се чувства горе-долу. Ella se siente genial. Genial. Тя се чувства страхотно. Nosotros, припомням, ние за мъжки род. Nosotras, ние за женски род. Nosotros, nosotras nos sentimos bien. Ние се чувстваме добре. Ако сте забравили мъжки и женски род за ние, вие и те, в първия урок го имате или в първото видео, в едно от първите видеа е по-подробно обяснено. Vosotros, vosotras os sentís genial. Вие се чувствате супер. Ellos, ellas se sienten muy bien. Те се чувстват много добре. Ще повторя само прилагателните. Bien, добре, mal, зле, regular, горе-долу, genial, супер, bien, genial и muy bien. И ако искаме да попитаме някой как се чувства днес, ще кажем como te sientes hoy. Como te sientes hoy, как се чувстваш днес. Повтарям още веднъж глаголът sentir и глаголът sentirse. Yo me siento bien. Аз се чувствам добре. Tú te sientes mal. Ти се чувстваш зле. Él se siente regular. Той се чувства горе-долу. Ella se siente genial. Тя се чувства страхотно. Nosotros, nosotras nos sentimos bien. Ние се чувстваме добре. Vosotros, vosotras os sentís genial. Вие се чувствате страхотно. Ellos, ellas se sienten muy bien. И така, надявам се, точно така се чувствате muy bien. Gracias. Hasta luego. Adiós.